namastiš. Majke si veke. Zaklevam te. Чедо. Не можах да утрая. Нема да бегаме. Че си изберем чета. Вие сте шепа хора с ръждели пушки. Тия още не стават, тия вече не стават. Верата е дело. Кой е вашия воевода? Роумена. Воевода. Ами тебя не следва по пътите. Изпуснахме я. Мирска кучка. Песли цял живот следвам Румено. Военна подкрепа срещу размирици. Мамо, ти верно ли си те лъсал?